Vocês pragam, né? Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за тази вечер, че ни събра на молитва. Събрани сме в Твоето име, Господи Исусе, и вярваме, че си посред нас с Твоя дух. Души святи, Ти си винаги с Твоя народ и Те молим да ръководиш това събрание. Ние се събираме, за да изкажем нашите благодарности, си ни опазил, Господи, живи и здрави, си нахранил, си ни облекал, си ни затоплил. Ние те молим и за тия, които имат проблеми, сираци, вдовици, сиромаси, които мръзнат, гладуват. Промисли, Господи, нашата страна да се промисли и за най-малките. Ние те молим за църквата си, пази от ереси, пази от отклонения наляво, надясно. Ето виждаме, че се появяват учители, които искат да изопачават Твоето Слово. Дръж ни близко до себе си и пази ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Господи, помилвай домовете ни, освети домовете ни, да има мир в домовете ни, защото ето виждам вече домове на християни, в които няма мир. Майка и дъщеря не се погаждат, син и баща не се погаждат, карат се по домовете, вярващи хора. Господи, прости ни, молим Те, Твоя мир да пази стража на домовете ни, стража на църквите ни и отстрани гордостта от всички нас, защото оттам идват проблемите. Децата не се покоряват на родители, жените на мъжете си, мъжете не се не покоряват на началници. Молим Те, Господи, опази България, опази страната ни от природни бедствия, защото виждаме, че почти всеки ден стават земетресения някъде по тая земя. Не допускай България катастрофални земетресения, катастрофални бури, наводнения, урагани. Господи, пази страната ни, молим Те, опази ни и от терористични набези и терористични атаки на враговете на България, опази границите на България, опази небето на България, опази, Господи, управниците на този град, в който живееме, и страната ни, молим Те, опази войниците, полицаите, които се трудат, които бдат нощно време за спокойствието ни, пази ги от всяко зло, разкривай плановете на Сатана и разрушавай ги, защото ти разрушаваш делата на дявола. Също така разкривай и делата на неговите служители. Господи, разкривай ги на грабители, на крадци, на разбойници. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи, за да имат страх. Слава да бъде на името Ти, благослови всички Твои служители, свещеници, пастри, учители, които верно, искрено, от искрено сърце проповядват Божието Слово и служат в църквите. Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Ти за нашите поплът, роднини, привличи ги към себе си, благославяй ги. Молим Те, Господи, за децата на Ясен, за малката му дъщеричка. Помилвай я и цари я, премахни болката в дясната страна. И цари я и помилвай я, Господи. Сине Давидо, смили се за целия му дом. Смили се за църквата във Варна, в Ахелой, в Ловеч, в Троян, в Плевен и в Етрополе. Господи, слава да бъде на името Ти. И всички други, ето във Видин, Никани, Виктор, Руне, навсекъде може да отидеме. Благослови сестра Райна в Дупница, премахни това образование под мишцата и цария. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молим Те и за свещениците, които служат на това място, дай им да намират благоволение пред слушателите, пред мирените и пред Тебе, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме, Свята Троице,
един Бог в три лица поклон на святото име. Амин. Като споменаваше църквите и страната, по една свещичка свети навсякъде, където има църква. Значи в тия църкви има светлинка. Така, ще пеем ли песни? Да. Казвайте така, някой песен. Днеска забравиха нещо от пещера, не от пещера, Добрич ми целували една сестра, с нея ходихме в пещера на сестра и там има мрак, децата с вампири, с таласъми, с черепи, свалиха тия дрехи, облекоха други и като сме си заминали, те пак си го облекли. И сега майка ми е тежко болна, сърцеки, тия две деца да дам. И се молим за нея, Господ, да се смири. Казахме да ви се обади по телефона, но се молим по телефона. И това телефон по цел ден, по цел ден звъни. Трябва го включиш към един говорител и... Трябва да направя един дома и така една колона и да я включва. Включиш, но там и... Знаеш ли, че има телевизия с този Белев, не знам, бе, викам, знам ли си с това, сега за това, ама аз не знаех, ти знаеш ли, че се насърчавам, че добре насърчавай се, оцелете ми време. И така, измислихте ли една песен, брат Христо или? Ето, четири. Аз си знам една, ама... Не, не, аз знаем. Които знаем... Абе, отпечата с кръста си, туш това веща. Наближава Рождество, трябва да учиме рождествените. Много правило. Ще си дойде. Да, да, Боке, Боке. Nemo.
чудния нектар. Когато правихме с баща ми отричане по мирния договор и се помолихме, и той казва, нещо идва върху мене, нещо не мога да кажа какво е, но е като медовина. Като медовина, нектар. Това означава, че има сега да е след това е видение, една машина дойде с вакуум и всички боклуци и смука от къщата, от двора и една пеш ги изгори. Вика, какво значи това? Викам, край с греховете. Господи, унищожи. Чудния нектар. С вяра ще получиш. Като викнеш, обаче ето това не се съгласяват хората, не иска да се помолиме, толкова ли е да каже, милост Господи, помилвай ме. Не, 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 не. Какво да прави? На сила не може. Всичко в Тебе има, мой
Blisko Tebe ima, o Hriste. Чари пазят нощ на стража. Чари пазят нощ на стража, в небето много звезди. Една се спуска, по-низко слиза и силно, силно прести. Мите тук чарите застава, пратеник от небеса. Радостне земна ги завива, от Бога е радостта. Ангела Божи с радост говори, нося ви блага вест. Спасителят на всички хора, Исус роди се днес. Малък е този град Давидов, малък е Битлеем, но една радост на носител от Бога благословен. Там в планина Yeah.
Ajde, tak čestim za 5 dni se regulirati. Под ют пред тебе се вирет мгла, запей на горе тверди. Иисуса му стапирай се по седра и газа след мене върти. Запей пред миса, алилуйя, амин. Запей, алилуйя, амин. Не е ще стигнеш върха, дори лъвове да те срещнат така, напред ти върви, не се бой, защото за силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей тръгни с алилуйя, амин. Запей ще стигнеш върха и пътя за твора дори да върти, за вярата ти се хвали. Спомни си за Павел и сила тогас, какво беше с тях всеки час. За вери върни са, алилуйя, амин. За вери върни са, алилуйя, амин. Ще стигнеш върха и да най-врака затворен съм бе, но дигна нагоре ръце, защото в гроба не беше съмни, до него бе Божия син. Запели тръгни са, алилуйя, амин. Запей, алилуйя, амин. Не бегай надолу на тая земя и някъде ще стигнеш върха. И огънята има без знака така, че пламъка в него се спря. Защото и царя бия там сами, че с тях беше Божия син. Запей, храни са, алилуйя, амин. Запей, алилуйя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш врага. Стигнахме до от Тита ще чете. Посланието на свети апостол Павла до Тита. Павел, раб Божий и апостол на Исуса Христа за вярата на Божиите избраници и за познаване истината на благочестието с надежда за вечен живот, който неизменният в Словото си Бог обеща преди всички времена, а в свое време яви Словото си чрез проповедта, мене поверена по заповед на нашия Спасител Бога. До Тита, истинското по общата вяра, чадо, благодат, милост и мир от Бога Отца и от Господа Исуса Христа, нашия Спасител. Затова те оставих в Крит, за да довършиш недовършеното и да поставиш по всички градове презвитери, както бях ти поръчал. Който е непорочен на една жена, мъж и има деца верни, неукорявани в разпътство или непокорство, защото епископът като Божий разпоредник трябва да е непорочен,
не високомерен, не гневлив, не пияница, не побойник, не алчен за гнусна печалба, но странолюбив, добролюбив, целомъдър, справедлив, благочестив, въздържан. Да се държи с истинското слово, според както е научен, да бъде силен и да наставлява в здравото учение и да изобличава ония, които се противят, защото има мнозина и непокорни празнословци и измамници, особено между обрязани, на които трябва да се затулят устата. Те развалят цели домове, учейки на онова, що не трябва, заради гнусна печалба. Един от тях, прорицател техен, беше казал: критяните са винаги лъжци, зли зверове, лениви търбуси. Това свидетелство е истинско. По тая причина изобличавай ги строго, за да бъдат здрави във вярата, като не дават внимание на юдейските басни и на повели от човеци, които се отвръщат от истината. За чисти всичко е чисто, за осквернените и неверните няма нищо чисто. Там са осквернени и ум, и съвест. Те изповядват, че познават Бога, а с делата си го отричат, бидейки гнусни, непокорни, негодни за никакво добро. Амин. Амин. Може да седнете. И тук апостол Павел представя себе си като Божий служител, избран от Бога, работник, който разнася Божието благовестие, което е се изяви естествено чрез Господа Исуса Христа от векове, скривано от човеците, и това е благовестието за вечния живот, който Господ е приготвил за всички ония, които повярват. Бог е приготвил на ония, които повярват в Неговия Син и в Неговото Слово. И в свое време Той яви Словото Си чрез проповедта и чрез Неговото благовестие на апостол Павел към критяните. Той винаги благославя, когато изпраща във всички послания, ще видите благодат, милост и мир от Бога Отца и Господа Исуса Христа. Така и ние трябва да се благославяме, така и ние трябва да благославяме, за да дойдат Божите благословения. Ние не си даваме сметка, че както клетвите имат страшна сила, така и благословенията имат още по-голяма сила. Затова е необходимо да се благославяме едни други, но не като въздишаме, а като се радваме, нали, като виждаме, че постъпват нашите брати и сестри по Божието Слово, и тогава, когато ги благославяме, то Божията сила ги посещава и царява, облагородява. И отново, както до Тимотей пише и до Тит, какъв трябва да бъде епископът като Божий разпоредник: непорочен, невисокомерен, негневлив, не пияница, не побойник, не алчен за гнусна печалба. Днеска минахме по край един хотел на един мил пастир, си е направил хотел там и вика: давайте десятъци, давайте, брати и сестри, давайте. Но да бъде странолюбив, добролюбив, целомъдър, справедлив, благочестив, въздържан. И по-горе казва: на една жена мъж.
ясно и просто, защото има помолните и такива, които са разведени, и тия разведени хора са на две жени, мъже. Такъв човек е на две жени, макар че е разведен, щом като жена му е жива, той не може да бъде пастир или свещеник, но нашите управници казва, може, не може, той ще бъде и край. Той ще бъде. Сега има и други разрешаване на този въпрос. Ако вещае, че след като се е развел, няма да се жени втори път, а това още по-лошо, се е свободен и може да греши, но такова нещо в Библията няма. Хората си нагласяват Божието Слово така, както им изнася, и това го правят, защото са алчни за гнусна печалба, и когато дойдат от запад или от изток, искат да им поставят такъв пастир, да им дават пари, средства. Доколкото си спомням, четах някъде за доктор Тори и за големия евангелизатор Дуайт Муди, получавали много големи суми от Америка за техните евангелизации, за сиропиталища, за други неща, но по едно време те идват, тия, които благодетелите, и казват, сега трябва да дадете думата на жените да проповядат и да ръководят събранията, да стават пастири и така нататък. Обаче и двамата се заявяват, че това няма да го направят, защото ясно в Словото Божие е писано жената да мълчи в църквата, на тях, на жените не е позволено да говорят. Спираме ви помощници, спирайте ги. Спирайте ги. И така спират помощите и закъсват сираците, закъсват, е, какви сте благодетели. Една друга благодетелна англичанка поддържала една църква в Индия и отишла да посети църквата и казала там на старейшините, сега живеем в модерно ново време, има еманципация, трябва да разрешите на жените да проповядват, на мене трябва да ви разрешите да проповядвам. Събира се старейшинския съвет, там или духовния съвет, какво да правим? Нищо не мога да направим. Тук пише, забранявам на жена да получава в църква, не е разрешено жената да проповядва. И така, спирам ви помощите. Пак се събира духовния съвет и хората се вразумили. Така, в кавички се вразумили, казали, еми, щом спираш помощите, добре, айде проповядай. И тя почва да проповядва. Какво е това? Отстъпление. А примера на Дуайт Муди, на доктор Тори, на други са, може да ходиме боси и голи, не може да нарушим Божието Слово. Казвам това, защото чуваме тук, гледахме по телевизията, Обединени Божии църкви на Вестлец са имали конгрес и са решили еманципация. Разрешава се на всички жени, които желаят да проповядват. И понеже някой ми зададе, Цецка, ти ми зададе един въпрос, а и други ми питат за дарбите, може ли? Може, разберете. Вижте какво пише тук. Да го прочетеме отново. Презвитурът трябва да е непорочен на една жена, мъж и така нататък. Не пише презвитърката. Презвитърът. Когато става въпрос за свещено служение,
за свещеник, не може жена да бъде свещеник, не може да бъде презбитър. Но абсолютно всички дарби може да ги притеснява и да ги притежава и практикува. Защото там не казва презвитера, а пише: повярвалите мъже и жени, повярвалите мъже и жени, ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонят бесове, ще говорят нови езици, ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Ще тълкуват езици. Ще тълкуват езици. Ще вършат чудеса и знамения. Мъже и жени, ако са повярвали, но има разлика между вярващ човек и повярвал. Той, който е повярвал, трябва да е повярвал на цялото това Слово Божие и да не прави никакви компромиси. Защото повярвалият не може да каже: ами аз и вярвам по-моему. По-твоемуто никъде няма да стигнеш. И ние знаем, нали, от историята на църквата имало е пророчици, когато се роди Господ Исус Христос, че имаше една пророчица Ана Бетуиловата дъщеря, 84 годишна, и тя пророкува за Господ Исус Христос. Имало е пророчици и в Стария Завет, и в Новия Завет. Филип имаше 4 дъщери и 4 дъщери имаха дарби на пророчици. Те бяха жени, нали могат да пророкуват. В днешно време знаем за Кетрин Кулман, за други сестри, които Бог е употребявал с изцелителни дарби. Така че всичките дарби може да ги практикуват, ако са повярвали. И ако Господ им е разрешил, им е дал тая дарба, защото дарбите ги разпределя Святия Дух, не човека, както на Святия Дух е угодно. И затова ние няма да отстъпиме от Божието Слово, че не може жени да бъдат свещеннички, пастири, епископи и така нататък. Те могат да си правят каквото си искат, но ние не можем да отстъпиме от това, което е Божията воля. И не може да има сега, в кой век живееме, сега има еманципация, нека си има еманципация, Словото Божие еднакво важно за първата година от раждането на Исус, за първата година от слизането на Святия Дух и за написването на Библията, и до днес ние ще държиме това, което е казано и дошло чрез устата на Господ Исус Христос, записано от светите евангелисти, чрез перото на апостолите, посланията, и ще се стараеме това да правиме, а и натам да се стремиме, не само. Обърнете внимание какво казва за презбитерите. Презбитерът трябва да бъде непорочен, не високомерен, не гневлив, не пияница. Разбира се, днес едва ли може да намерим някой пастир пияница, но за съжаление свещеници, сами аз съм виждал пияни свещеници, Господ да им е на помощ. Не побойник, не алчен за гнусна печалба. В интернет има една снимка. Свещеници в Украина се бият в едно заведение, но се раздават си умруци там и това е за срам, нали, на Божиите служители. Да бъдат странно любиви, да обичат всички човеци, а не обичаме руснаците, американците ги мразиме. Обичаме американците, не мога да понасяме руснаците. Не може. Който и ще да е руснак, американец, турчин, китаец, трябва да бъде странно любив, да обичат тия хора, каквито и да са, грък ли е, турчин ли е, румънец ли е. Откъдето и да е, той трябва да ги обича и да ги приема, да бъде дружелюбив към тях. Да
да се държи о истинското слово, да не се отклонява нито наляво, нито надясно, поред както е научен, да бъде силен, да наставлява в здраво учение и да изобличава ония, които се противят. И кои са тие, които се противят? Той тук визира юдейските проповедници, които обикалят по това време църквите и проповядват, че хората, християните, трябва да се образват, трябва да пазят съботата, трябва да пазят церемониалните закони и така нататък. И апостола ги нарича, особено от образените, има много празнословци, непокорни на църквата, измамници и треци, особено от образените, на които трябва да се затулят устата. И те развалят цели домове, учейки за онова, що не трябва заради гнусна печалба. Има някаква домашна църква на някаква пророчица, която е излезнала от Втора Фенициатна църква и е подмамила някои сестри да напуснат мъжете си, да напуснат семействата си, да живеят по нейния модел. Тя ги контролира, това ще правите, това няма да правите, така и така. Познавам такива семейства, които беха разбити. Измамила е някои хора. Пастир Румен Борджев я изгонил и забранил вече да стъпва там в църквата, но тя се отделила, събират се по домовете и точно това върши, разрушава домове. Учейки на онова, що не трябва заради гнусна печалба. Ако не даваш десятък, няма да видиш лицето на Бога. Ако не ме слушаш, ще отидеш в ада и тия сестри ги е панал такъв контролираш друг, страги, съкъл, ще отидат в ада, а тя къде пътува? А тя къде се е запътила, като разрушава семей? И по-надолу говори за критяните, които също са разказвали басни, на които не трябва да се обръщат внимание, да се държи здравото слово, а да не се дава внимание на юдейските басни. Явно, че юдеите не само цитират Стария Завет, Тората, но и измислят разни басни и фантасмагории, които объркват хората. Знаеме там от историята, че голяма част от юдеите, които се занимават с кабала, гадаят, врачуват, изчисляват кога ще дойде Месията. Месията отдавна е дошъл, те първо правят изчисления, кога точно ще дойде. И така тия хора отвръщат човеци от истината, пречат на хората да познаят истината. И по-надолу говори за това. Нека да чуят, защото аз чувам там и на Булит, на Ревиан. Нема вече, в Новия Завет нема чисто ни чисто. И да, ама тук пише нещо по-различно. За некои хора всичко е чисто, които са чисти,
а за осквернените и неверните няма нищо чисто. Там е осквернен и ума и съвестта. И когато някои хора са осквернени или са неверни и отстъпват от Божието Слово и изопачават писанията, самите те вече са нечисти. И така за чистите всичко е чисто, обаче Господ ни е дал разум, не всичко е чисто. Не може да ядеме нечистоти. Нали, верно е. Аз в облака, при мен е седна един виетнамец. И аз го попитах, кажи ми искрено, ял ли си печено куче? Той века, ако некои виетнамец ти каже, че не е ял печено куче, да знае, че лъжи. И президента на Виетнам яде печено куче. Ама това за нас може и да го ядеме, Боги, печено куче. За индийци, примерно, индийците пък ядат разни черви и боболечки, какви и не работи. И аз гледам по телевизията някакъв природолечител предлага на своите зрители да ядат черви и боболечки. Черви и боболечки, защото били много полезни. Ма не може, Господ ни е дал разум. Не може да ядеме печени кучета и печени котки, нали? Макар че има случай, когато в Андите катастрофира един самолет и там тези, които виждат, са ранени и виждат, че умират, казват на пасажирите, моля ви се, не се притеснявайте, имате огън, направете си пържоли от краката ми и аз ще, за да може да оцелеят. И те така направили. Човекояци, принудени били да ядат човешко месо и те същите тия ги даваха по телевизията, казва или умираш, или ядеш. И са оцелели, но това не значи, че ние трябва да препоръчваме да казваме яще човешко месо. Макар и да сме пред гладна смърт, трябва да се въздържаме от всякаква сквернота. Тие човеци, които изопачават Словото, твърдат, че познават Бога, а с делата си го отричат. И ето тук, чуйте какво казва. А с делата си го отричат за тие, които проповядват. Нема нужда от дела. Важно е да вярваш. А с делата си отричаш Бога. И казваш, вярвам. Ние казваме, предупреждаваме, не може с праведни дела да се спаси, спасявани Господ Исус Христос. Но след като ни е спасил, ако вършим гнусни дела, с поведение, с делата си отричаме Бога. А иначе с устата си говорим, или както казва Исаия, този народ се доближава до мене с устата си, но делата му стоят далече от мене. Далече от мене. И това не е истина. Това е в нещо време. Говорят за Бога, цитират цели глави, но делата им пълно противоречие на Божието Слово. Бидейки гнусни, непокорни и негодни за никакво добро дело. И такива хора твърдат, че познават Бога. Познават го, но дали Той ги познава? Той разбира, че си ги познава.
Това е първата глава от Свети апостол Павел до апостол Тита. Ако имате въпроси, исках това да ви кажа, тук да търсих. Извинявай, брат. Освен това, епископът трябва да има деца верни, неукорявани в разпътство или непокорство. Неукорявани. А живота ни показва, че маса епископи, децата им са непокорни, обвиняват ги в разпътство, в какви не грехове, закъсали, някои наркомани, някои пияници и така нататък. А бащите им са на авоните. Има един брат, който беше пастир на Божи мир и дъщеря му тръгна с един разведен и той слезна от амвона и каза, щом не мога да възпитам дъщеря си, как ще възпитавам чуждите хора. Така е брат Петър. Защо напусна амвона? По тая причина. Не съм възпитал дъщеря си, не мога да възпитавам чуждите. Слизам от амвона. Но той е един в България, който го е направил. За други не съм чувал да са направили такова нещо. Затова е важно децата да бъдат верни, защото знаеме от свещеник или какво стана с неговите синове. Бог прати един Божи човек да му каже: аз бех ти обещал, така говори Господ, че в твоето потомство всички ще доживяват до дълбока старост, сити на дни, но сега няма да бъде тъй. В твоето потомство няма да има старец. Всичкото ти потомство ще умира в средна възраст, заради двамата ти синове, които не си ги възпитал и не си ги възпирал. А той ги възпираше, като е: синове мои, не ме излагайте, ето лоши слухове се носят за вас, не дейте да правите така, не дейте да правите така. Така че родители ще отговарят за възпитанието на децата си. И това е причина, след като не сте възпитали децата си, вашите пра-пра внуци там да отидат под проклетие. Защото не сте ги възпитали. И то си върви. И затова отговорността е много голяма. Не е толкова лесно само да ги родиш там и айде, дай ги там да ги възпитава. И да се карат в училищата, учителите не са ги възпитали. Народът казва, възпитанието е до седмата година. Това, което са ги възпитали до 7 години, оттам върви по-натам. Затова отговорността е много голема и за епископите, и за свещениците. Синовете им да не ги излагат. За съжаление, спомням си за такива синове на свещеници, на епископи, на пастири, които не изтрезняваха. Не изтрезняваха. Вечна им памет, но това е, когато правят това, безчистят бащите си, които са Божии служители. И ние сега правиме разни схеми,
Ако кажеме това, ако кажеме онова, така ще стане, това ще стане и церение, ще доживееме до дълбока старост. Няма да стане тази схема, защото Господ е казал. Потомството ти или ще умира в средна възраст. Край! Прави какво искаш. Я ще само зеленчуци, ако си от потомството на Или, няма да доживееш до дълбока старост. Не зависи от ядене. Е, не бива да преяждаме и да препиваме, трябва да имаме разум. Обаче дълголетието зависи от него. Не зависи от човеци. Защото хората имат цели книги, томови книги. Всеки може да бъде столетник, искаш ли да бъде столетник, всеки иска да бъде столетник, ама не се получава. Бог праща ангела си, така мислеше и богаташа. Нивите му обродиха много и той какво да правя, сетих се, сега ще разтура старите хамбари, ще направя нови, ще ги напълна и ще кажа, душо, имаш за много години, яш, спи и се весели. И Господ му рече, глупецо, тая нощ ще ти изискам душата. Имаш за много години, ама тая нощ, като ти изиска душата. И затова вчера бехме с Добринката, се срещнахме, поговорихме миличката, тя мисли, че е виновна. Да се молиме за нея да освободи Господ от вината, защо е допуснала мъжа и да отиде на работа, като е бил болен. Ама и болен да е, ако не му е дошло времето, ако Бог не е пратил ангела си да го прибере, няма да умре. Няма да стане. Няма да стане. Искам това да разберете, че и ви давам пример. Болни ли беха в Освенцим, в Дахао, там в Бухенвалд? Кожа и кости. Гладни, болни, доживяха до 90 години. До 90 години такива, които са били в Бухенвалд, доживяха. Гладни, преследвани, също и такива, които беха в Беляне. Давали са им по една паничка супа, по 4-5 зърнца боб. Ядене, кожа и кост. Обаче Господ им дава живот. Нали, не зависи. Е, не е редно да гладуваме, когато да се храни нормално, както малката Бойка. В събота я питам, храниш ли се? Ами, един ден на обяд, другия ден вечерно време, по един път на ден. Ма защо така? Има такива монаси, които ядат по един път. Те не си монахина. Те не работят. Монаси, обрекли са си, така да постят. А тя е немощна. Немам сили да стана сутрин. Как ще имаш сили? Ти си гладна, ти гладуваш, организъмът ти гладува. Защо го правиш? Защото някой ви е казал, че аз съм чел тази книга на времето. Постът – атомната сила на Бога. И се разпространяваше по евангелските църкви, започнаха да постът и се разболяха. И на двете русанчета церкви ги знае, нали, русанка. И майка им, и баща им умря. Умряха и оставиха сирачите. Атомната сила. Защо? Защото не сте призвани за такъв пост. Ама Исус пости 40 дни. Ама какво сте сравнава с Исус? Ама Моисей постечете, ама не си Моисей бе човек. Моисей Бог го призова и го поведе, и Духа поведе Исус. Брат Георги разболя се от бъбреща недостатъчно. 20 дена изкара и какво? И колкото изкара 20 дена? И нищо. Защо? От гордост. Четеха тия книги и си въобразяват, като поста 20 дена Бог е задължен да ми даде дарба на изцеляне или някаква дарба пророчество или не. Не ти е задължен и 100 дена да постиш, ако Бог не ти е казал, нищо не мати. Не, че не трябва да постим. Трябва да постим. Но тия схеми, които ги правим и ние, пред Бога не върват. Той трябва да ти даде пост, той да те подбуди да постиш.
той да усети, че трябва да пости. И затова такива учители, ето, маса хора пострадаха в България, една книга «Атомната сила». Нема, атомната сила на Бога е само една дума, като каже Господ, и това е атомната сила. Божието Слово е атомната сила, ама Слово, което излиза от устата на Бога. Нали? Действащо Слово. Рема, както се наричат тия там в Рема, ама дали са Рема? Добре, брат Христо имаше въпрос. Ами те, в предното Тимотея много пъти споменава благочестието. И тук също. Това благочестието е сбор от християнски добродетели или е нещо по-друго, някакси. Защото благодата идва от небето, пък благочестието трябва да се изработва в нас и то пак благочестието не може пак и да е благодата, това всичко е свързано. Благи и честни дела. Това означава. Добри, добри и честни дела. Защото може да има да изгледат някакви дела добри, но да не са честни. Да са с някакво лукаво намерение. Зависи от мотива на благодеяние. Защото много често се правят благодеяния, за да може някой да бъде заробен. Нали, правят му се благодеяние, за да почне да го контролират. Както това чуваме за някои църкви, американците им дадоха. Пари да си направят големи църкви и после и командват и им казват, е, това ще проповядат. Ама не, тук в България, не, това ще проповядат. Това говорите и това проповядат. Купувате си барабани, тупани, почвате да тупате, да блъскате, защото фирмата, която проповядва йоник и тупани, барабани и така на музикални инструменти, трябва да печели много пари. И по света има хиляди църкви, като си купат всички тупани и барабани, представете си колко тупани ще се пробъдат и колко китари ще се пробъдат и ще се продадат и така нататък. Но аз имах един сън, че аз си купих китара и започнах да се уча да свира на китара. И като свирахме тия песни в църквата, даде ми се един сън, че китарите ни са свързани с напрежението, което е по това. По тролея. И много от хората, които свиреха на китари, започнаха да закъсват и аз я дадах там на един комшия на село да се учи. Да не ги споменавам сега тия, които свиреха на китари, закъсаха духовно. Закъсаха. Защото тия звуци, които свират, понякога не са угодни на Бога. И както брат Христо имаше... Помниш ли, брат Христо? Думите са от... Думите... Христови, музиката, дяволска. Думите Христови, музиката, дяволска. И тая музика... Много пъти, много неща изследвана е. Става въпрос за тия рапове, те се промъкват. А защо го правят? За да може да привлечат младежите в църквите. Един германец в Конгрешанската църква дойде и казва, направихме едно танцова забава. В църквата поканихме младежи, поканихме такива рок звезди да пеят, да свират и надойдоха много младежи в църквата и ги питаме, доволни ли сте? Те викат, не. Защо? Защото това го имаме в дискотеките. Ние мислиме, че църквата е нещо по-различно. Ние мислехме, че в църквата е нещо по-различно. В дискотеките го има също. Само, че в църквата нема
алкохол. Това е положението. Добре, да се молиме, казвайте нуждите. Аз предлагам тая сестра, сестра Петка в Пещера, пълна от рак, с разсейки по цялото тяло, Господ да се смили над нея, да я върне от смърт в живот. Посетихме ги и обърнаха внимание, дадахме мирни договори, книги, казахме да изсвърлят тия черепи, вампири от дрехите на децата. Те ги свалиха и после Петка ви каза, те пак се ги облекат. Пак се ги облекат. Какво представлява черепа? Символ на смърт. Знамето на смъртта. И сега какво става? Болни от тумори, раци, загиват. Некои пък виждат видения, че в домовете им се разхождат такива черепи и скелети. До там са стигнали някои младежи. Защо? Еми, защото такова е възпитанието. И кой е виновен? Родителите. Ама сега е модерно, това е модерно, ето на Сандра майки. Отиваме в дома. Едно отдяло, децата легнали, е толкова голем черен на отдяло. Викам, какво е това? Как ще завидеш детето си с тия черен? Ма не, вика, това е знамето на пиратите. Ама твоите деца пирати ли ще ги правят? Знамето на пиратите. Не знам дали е изфърлило отдяло. На Сандра майка. Дали го е изфърлило това отдяло и си го пази там къща. Те ще го изфърли. Те кръстосани кости пиратското знаме. Еми не знам какво е, но това видяхме. Каква е тази мода? Деца с пъти отгоре от дяло с грамаден черен. Кво е това? И тия са тотировки, ама да се урисували на всякъде и матите деца и на тях спаряха. Умишлено се прави, умишлено да бъдат депресирани децата. Умишлено. Сестра ми купила на едно бебе едни пантовки, някакви малки, на една наша там, на първа братовчетка, дъщеря и на детето й. И тя се обадила и казала, бе, Лелиоани, ела да видиш какви пантофи си купила на детето. Отивам, вика на пантофите, череп и кожа. На бебето, на бебето, какво е това? Отивам, връщам ги там и ги ма, какво сте, какво продавате вие, бе? Еми, това е модерно, бе, господа. Това сега е модерно. На бебето. Не е модерно, нарочно се прави, нарочно, да се тормози народът. Ама няма кой да се надигне на такива, както казва брат Христо. За Близкия изток и за Русия и Украина, защото май ще се даде възможност Путин да господства над Украина. Ако Господ му даде, добре дошли. Нема да е господство на Украина и на Ирак. Всичко става по Божия план. Ще чуете за войни, размирици. Не се притеснявайте. Това е начало на края. Това е само начало. Молете се, Господ ще ви опази. Ама ние се молиме, Господи, опази сираци, вдовици. Има опасност, нали, и съобщават, че Исламска държава, може би армията ще използва като щит на зелението деца и жени, за да може да си пробият път. Това са го правили и други и не са успяли.
и са пропаднали всички, които са го правили това нещо, във войните са пропаднали с тия щитове от невидни хора. Защото Бог види, Господ вижда, че се криеш за дете и за жена и за старец. Като си голем герой, да иде напред да се биеш. Добре, казвайте нужди. Няма нужда, така ли? А, има нужда, това ти виждате. Така, да се молим за сиромански полиции, сиромаския, за защита от нечестиви човеци, които Бог им е дал властта и те си мислят, че могат да грабят, да насилват, да лъжат. Не вярвам, че сме грешни за това, което не е позволил това нещо, но молим за милост. Молим, Господ даде, как се казва, разум на страната да прави, че като го поставят, те не съзнават, че той ги е поставил, да управляват, както преди малко питал, благочест, те може би не знам какво значи благочест и аз не знам, всъщност облагат благи и честни. Честни, това са праведни дела, по-правдата го управляват. Да не бъде ограбан и благо, честив човек, благ и честен. И Господа ми прося, ако съм изработал също такива управници, защото като оправим ще всяко власт, оправим също Бога. Моите проблеми Господ ги знае, аз ми благодаря, че все пак съм на крак и ме пази по улица с пътищата. И така ще моля да има мека зима без грипове, да ми опази от грипове, от болести, защото за какво сме болни? Благодаря на Бога. Добре, за брат Йордан се молиме. За Васил крака. Крак също. Крака, така ли? Се надува да тега и да ги наминава. Добре, за синовете. И за семейството. Антоанет. За внучката. Значи внучката, брате. Внучката, вчера беше тук. Получила изкривяване на гърба, което означава, че то се така прещане на една страна и трябва да се правят много скъпи процедури, които ние нямаме такава възможност, много скъпи, трябва да се правят. И днес викам на снаха ми, е какво ще стане сега? И тя вика, какво може да стане, нищо не мога да направим. Вика. И в този ден ми вика, ами ако Господ е казал да е гърба, да е гърба. Ако Господ е казал да умре, ще умре. Такива глупости говори. Такива неща говори. Викам, добре, ами то вика наследствените грехове. Викам, а вие самите не сте се венчали. Ама аз вика никога няма да направя това. И викам, тогава какво? Значи вие първо самите. Ма отговаря се едно пък и най-едно станува младото момче, момчето, че вика баба му идва нейната майка и то вика, искам си змията, искам си змията, искам си змията, повтаря. А после баба носи багаж от някъде, сагата ми, а то вика, искам пак повтаря, искам си змията, искам. А тя вика, няма да оставим тук змията в този дом, ще носим на Миркову. Какво е това, как да се моля, какво е това, това не е добро. Децата те гледат там телевизия, разрешат, каквото мама каже. Аз викам, ти гледаш, викам това, което не трябва на малкото, а то не е добро и той вика. Ама аз знам, че не е добро, а мама ми разрешава. Е тогава викам, ще... Еми, тя ще си отговаря, майката, какво го възпитава. Какво да правим? Търпени. Ама аз мога ли да се моля майка, поне аз? За внучката, как да се моля за внучката? Еми, моли се, Господи, поведи я ти, Душе Святи, говори на това дете, той може да говори. Говори на това дете. Той говори, Господ, тя ми казваше веднъж, като идвахме, че изведнъж както се съдъвиха на люлката, казва примери и вика почва, вика да ми се говори и казва какво ли се говори, песни. Песни за Бога думи, от Бога, аз ти виждам се слушам. Както си се дъвиха тате, не знам какво става, така ми го дава вика на мен. Ама то не се знае. Аз, да, ама викам... Ма трябва да се знае източника, не се знае кой се говори.
Те, внимавайте. Да, бе, за думите аз се слушах, които си ми говори. Кой говори? Кой източник говори? Е, как да се моля? Доведи ги до покаяние и какво да направи? Така се моли. Води ги към покаяние, доведи ги до светлината, те са в тъмнина, търсят истината, намерили са полуистина на погрешен адрес, свести ги, упомни ги да се опомнат. Иначе ще минат през много големи страдания. Аз съм свидетел на такива хора, говориш им, той си знае неговото, минава през големи страдания и после ме пита защо. Ами, защото не ме послуша, защото отиде там, където не трябваше да ходиш. Сега кой е виновен? Не слушаш. И като не слушат, Бог ги прекарва през страдания да дойдат на себе си, да се опомнат, за да ги спаси. Това е път. Тая ги обладава, преди всичко пазете се от фарисейския квас, който е лицемерен. Фарисейския квас, аз съм по-праведен от другите. Аз съм по-праведен, защото пазя събота. Аз па не знам какво правя там. Нали, покланям се по 20 пъти на ден. И като се покланяш, Господ не иска да се кланяш 20 пъти или 100 пъти. Поклани го се един път, ама с дух и с истин. Това иска Господ. Нали, има най-различни налево и надясно отклонения и хората се превъзнасят и считат, че вече са много духовни и стават учители, почват да командват. Трябва да правиш събота, трябва това да правиш, трябва онова, трябва да се обрязваш и така нататък. Това са все, ето за това говорим, такива фалшиви учители, които не ти казват, че ти Евангелието, старай се да изпълняваш това, което пише в него. Това е, четеш Евангелието, стараш да го изпълняваш. А не се препираш, не се караш, а копиш там Евангелието, прощавай. Ако от сърце не простите, и Бог няма да ви прости. Е да, ама той не заслужава да му проста. Еми, не заслужава, но трябва да му простиш. Не му ли простиш, загиваш. И загиваш, и пак викаш, няма да прости. Тя виждате просто. Добре, тогава да се изправим. Много важно нещо да благодаря на Бога. Само да се молите за мене, за освобождаване от лъжливи духове. И вчера ме беше, аз съм се покоя, година ред ти говориш, очистете думове си, очистете заве, аз поне съм очистил, почти нямам никаква художествена литература и техническа литература, на което отпред съм откъсал там пъновите и конгресите на БКП, като всека на техническа ги отпочва и съм спокоен. Обаче, бъркам за тези книги, значи отпред са книгите там и Славича, Жара Бога, това беше Големите заблуди и отзад това, нали, това е учебния Нов Завет на Библейска лига и още на Перил Стоун, Целуй, Живей като цар на Джон Остин, е такива книги са ги бутнал отзад и ги извади и сега ще... Сега ще ги... Еми, нема, прегледай ги, чисти ги. Пак така да ми води ръцете да бъркна там, да измъкна това, което трябва да го махна. Защото то седи и ти не напразно говориш, а аз съм спокоен, че си мисля, че като нямам художествена литература, а такива библейски, уж библейски, християнски, но те са еретически книги всъщност, когато има лъжа, когато пише, че може би това е брака на Господа и така нататък. Какво е брака на Господа? И пише, вероятно това е... Какво е това? Родени от мат? Апостол Яков в това е новия завет на библейска лига. И той учебен отпред има обяснение. И пише така. Авторът се назовава като Яков и вероятно става дума за брата на Исус, Галатяни 1.19. Еми аз съм го зачертал и съм го такова, обаче сега да го драскаме, да го говорим, не знам. Да драскай го, не е. Да, така е писано, да прочетем го. То действително писа е, брат. Да, ние го знаем. И го разбираме по другия начин. Но по друг начин. Дай сега да изхвърнем всичките библии, където е писано, брат. Благодаря на Бога пак и на вас. Не, не, той не го задраска там. Яко брата Господен, а задраска обяснението. Обяснението задраска? Исус Христос е това... Яков се идентифицира като брат на Исус. Не е на Исус. Да се молим, ако обичате.
Христа и за двамата ми сина Цветозар. За кой? За синовете ми Цветозар и Кристиан. Да. Кристиан каза, че се готвил да се разболява, има два държавни изпита последните дни на октомври. Цветозар е при него, той пък от един месец кашля. Добре. И има много тежък семестър. Трябва да поддържа успех. Еми, ще се молим едно да четат. Продължава безплатно да учи. За изпитите дигам ръце. Обаждат ми се по цял ден майки. Дъщеря ми има изпит. Племеницата има да учат бе, като имат изпит, какво да прави? Ама те ще се молят ли? Те, които отиват на изпити, те ще се молят ли? Нема, ние се молим. Ние да се. Да. Вместо тях. Вместо тях. Не, знам, че ми изпратил снимка по служението тази сутрин. Снимката е хубава нещо. Вижте сега. За Божия прослава. В Руската църква има там отдолу. Той е канонизиран сега, Свети Серафим. Пълно е с бележки. Свети Серафим, утре съм на изпит, моля ти си помогни да изкарам петица. А цял семестър не е учила и Свети Серафим ще й помогне да изкара петица. Еми не става така. Не става. А нещо ще го поставим. Едното е, че в един ден Господ даде. Търсих квартира на моите племенници, нали, там студентки. И се случи, че дни с раки бяха накълвали едно мъничко гугуче такова, закъсняло с излюпването и го накълвали, един колега го извади изпод колите и го опазихме там два дни, стоя в службата и се намери възможност, една клиника го взеха. И в същия ден се намери и квартира за децата. И всичко се уреди. В един ден, да. А едни мои съседи, които са така философи, и се страняха да не повярват. И въртяха и сучиха от 9 дерета все нещо да бъде друго, философско. Това да не повярва. Философско да бъде. Но стана така, че децата им, момчето, Господ изглежда го даде за изпитание и за подсещане, рак в окото. Оу. И момчето повярва, дъщерята анестетична кома изпада в момента, в който ражда. Опоява те и не мога да се... Не мога да се буди. 15 дни и сигурно и повече са били. Събуди се и повярва и тя. Тя имаше дисертация някаква, с която показваше, че няма нужда да вярва и така. И вика, аз повярвах. Най-после, сигурно това трябваше да ми се случи, защото вече съм друга повярва. Тоест децата им повярваха допуска Господ тия. Събития, да, неблагоприятни, промениха се, дай Боже, и възрастните да повярват. Да се изправи. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че може всяко време на денонощието да идваме при Тебе и да излагаме нашите просби, да Ти благодарим, нашите благодарения да Ти изкажеме за това, че си ни опазил живи и здрави до този момент, че си помогнал, Господи, да Те намериме, да опазим вярата. Но ние идваме, Господи, също така, да Те помолиме за нашите близки, за нашите родини, за нашите брати и сестри, които са в отеснение, които са болни, които имат проблеми от най-различен характер. И ние сега Те молиме, Господи, за брат Йордан, който е в много тежко физическо състояние и цели краката му, молиме Те, и цели устата му да проговори, да ходи,
да пази равновесие, смили се за него. Молиме ти за брат Васил, изцери краката му, Господи, и възстанови силите и здравето му, и благослови синовете му. Господи, помилвай ги и двамата и води ги пътя на верата и те молиме за техното внуче. Дай съвършено здраве и съвършено изцеление и на снаха им и на внучето им. Благослови сестра Цветанка, пази я, да се държи здраво във вярата, молиме ти за сестра Боремира и двамата и синове. Господи, води ги в пътя на вярата, помогни им сега, има ти изпити, в ти изпити им дай мир, спокойствие, когато излизат, да не се притесняват, да не се страхуват. Молиме ти за Бойка, Господи, промисли за утрешния ден, бъди с нея, промисли за работа. Молиме ти за брат Иван и дома му, и за Георги, освободи го от хазарта, Господи, от този демон, който го е вързал от тая зависимост. Развържи го, ако ти го освободиш, той ще бъде наистина свободен. Смили се за сестра Милия, за Лора, смили се, Господи, за брат Христо и за неговите проблеми, разреши проблемите му, помогни му да познава Божия дух, да познава гласа на Святия дух и други гласове на чужденци, да отрича и да ги пропъжда. Милост, Господи, за сестра Поли и дай съвършено здраве на духа, душата и тялото й и церия. Благослови майка и благослови баща и Господи, изцери сърцето му, дай му съвършено здраве, благослови брат и благослови целият им дом и род, благослови и пано, той е грък, но ние те молиме за всички българи, гърци, румънци, които и да са на територията на България, пази ги и помагай им. Молиме ти за страната ни, опази България от война. Господи, опази небето и границите на България. Молиме те, Господи, смили се за нас и ръководи ни. Молиме те за брат Георги и сестрата Менушка, за децата им, Господи. Молиме те за Павел. Той е в чужбина, бъди с него, чужда страна, помагай му и пази го от всяко зло. Молиме те за Петя и цели окото и цели коляното й. Смили се за нея и дай съвършено здраве, но най-вече те молиме да познае тебе. Източника на живота, откъдето издва и изцелението и благословението. Господи, слава да бъде името ти, молиме те за брат Патриков, дръж го близко до себе си, употребявай го, пази го, ръководи го. Милост, Господи, за всички Твои люде. Молиме Те за детенцето на Ясен и цели го, Господи. Ако е вирусен грип, умъртви вирусите и това дете да бъде здраво и целено. Сине Давидо, смили се за сестрата на сестра Петка в Пещера. Господи, ето посетихме ги, трудно приемаха, приеха накрая и след това отново се върнали назад и отново болестта се е върнала сега. Сега те молиме, смили се за нея и дай шанс, като удължи живота й, за да може искрено да се очисти, да се покаи, да бъде изцелена. Молиме ти, души святи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни със силата си, понеже не си ни дал дух на немощност, си ни дал дух на сила, любов и себевладение, затова те молим, изпълни ни със силата си, души святи, слава да бъде името ти. Мир дай в душата на Добринка, Господи, тя се раздели със своя съпруг Георги, ние те молиме, Боже, утеши я, утешителю, ти си наречен утешителята, ние сме безполезни утешители. Мир дай в душата й и запази дома й от всяко зло и този дух на смърт да напусне дома им и семейството им, от който тя толкова се е оплашила. Смили се за всички наши роднини по плът,
Смири се за ония, които имат нужда от финансова подкрепа. Господи, помилвай ги и ония, които имат повече материални блага, вложи в сърцата им да помагат на сиромасите. Защото това, казва апостол Павел до Тимотея, е добра основа за вечния живот. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни. Господи, помилвай роднините ни. Молиме Те, помилвай и освети домовете ни. Пази църквата си от сатанисти, от антихристи, от комунисти и от всякакви други врагове на църквата Христова. Опази църквата си, Господи. Молиме Те, вложи в сърцето на българския народ да изберат подходящия президент, който да бъде канал за благословение на България. Мир дай между Русия и Украина, да не се избиват тая братски народи, Господи. Смили се за тях, смили се за жителите на Крим. Господи, слава Тебе! Алилуя, слава Тебе, Господи! Благодарим и Ти! Милост за Твоя народ, Израел! Опази ги, Господи, от многото им врагове! Защити ги и разрушавай плановете на враговете на Израел и на църквата! Съсипай плановете им, Господи! Благодарим и Ти, слава да бъде на името Ти! Молим и Ти за нашите сънародници, братя и сестри, пръснати по целия свят! Молим и Те за тия семейства български в Далас, в Чикаго, около 300 000, 350 000 българи. Господи, помагай им и пази ги. За нашите сънародници в Канада, в Франция, благослови брат, Пламен, сестра, Йорданка, Господи и целите им домове и родове, благослови брат Никола в Чехия, синовете му, внуците, семейството му, сестра Русица и другите, братята и сестрите, които работят в Германия, Валери и трите му синове и съпругата му. Господи, благослови ги! И всички уния, сега Те молиме, Господи, за сестра Бойка от Южна България, която днес се обади да се помолиме за нея, да й дадеш наставление какво да прави, как да постъпва, как да се държи за Тебе. Говори на сън в нощно видение, говори, Господи, тя иска да чува Твоя глас. Моля Те, направи така, че да не чува, но да отпърля гласовете на чужденците, но да чува само Твоя глас. Слава да бъде на името Ти! Благодарим и Ти, Господи! Моля Те, много хора са объркани, обаждат ми се по телефона за кого да гласуват. Моля Те, Господи, не мога да давам такива съвети, защото съм затруднен. Не знам какъв съвет да давам на всички тия, които ми се обаждат. Трябва сами всеки според своята съвест да реши как и за кого да гласува. Но ние Те молиме, който дойде и застане на президентския пост, да го вразумяваш, да му даваш мъдрост. Когато Ти благословиш, той може да и с малко образование, малко да знае, но когато Ти започнеш да обучаваш някой, както овчарчето Давид, направи от него велик цар. Слава да бъде на името Ти! Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и сила и слава в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син на Бог, единородния, който е роден от Отца, през всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Богородство всичко е дано, който заради нас приеси и заради нашето спасение, слезе от Бесатата и Святого Духа Света, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпна за нас, и Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и си бил дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святой, Господа, жив творящия, който от Отца и Троя, Комуто се поклоняем и славим на равно Отца и Сина, и който е Божия чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Да може да седнем. Сядай, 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 бе видение. Искам да кажа само нещо. Кажи. А, искаш пред църква. Ти нямаш ли? Чакай. Кажи, кажи. Чакай, бе. Кажи. Ами, аз се седих нещо, понеже за тези книги се ме подсеща и става дума за книгите у нас. Нали? Да. Че искам прошка, да искаме от събранието и от Бога прошка и от тебе. След като почина майка ми преди много години, 24, да. Аз бях много, нали, отчаяна и депресирана. И изхвърлих един кашон, имах едно кашонче с книги и такива религиозни съжавярата във връзка с вярата. Книги имате главно евангелски, от евангелските черти събирани. Но нямаше не Библията и Новия Завет, други книги. С библейско съдържание. Библейско съдържание и доставих до кофата. И е станало така, значи, че един вид, аз поделих с една стара сестра, която си говорила често, да? Тя казва ми, ти си изхвърлила все едно Бога, си оставила комунистическите книги, все едно. Е, така си направила, ама. Да. Това е твоето... Само Господ се смили на тебе, но така ни пише за Бога, те това ще пръли на боклука, ще тъпче. Нали, ние предупреждаваме, когато ни казвам, ние сме много духовни. А една православна християнка, ако има думата Бог на едно личче, тя няма да го хвърли никога на земята. Ще го изгори. Страх ги е да не би думата Бог да се гади. А вие какво правите? Какво правим? Такива книги трябва да се горят, да се изгори, когато е еретическа книга. Затова се горели ти, за да не се гади името на Бога. И, нали, атеистите, инквизиция, горят книги, инквизитори. Горят, защото са ереси, защото са лъжи. И тия книги трябва да се изгорят, не да се тъпчат. Сега аз ти прощавам, ама знаеш какво казва? Или, ако човек се греши против човек, ще помоли за него и Бог ще го прости.
Но ако човек се грешава против Бога, тогава какво може да направи? Какво ще застъпи за него? Ако против Бога, този човек трябва да вика и да пищи и да вика: милост Господи, прости ми. Сега ти си били оскърбена, че майка ти си е преминала, еми. И се разсърди на Бога. Да. Ей сега тази добринка е оскърбена, че гост ти отишъл мъжа. Еми, нема, Господ праща ангела си и вика: дай ми го, да изисква му душата и той се забирава. Не може от нас не зависи. Освен ако има предупреждение да се покая, много е трудно. Много голям грех си направила, права е сестрата. Тая безбожна атеистична литература е пълна къща. Пълна, половин стая е пълна със тия. А тия християнските книги, кофата за Бога, да но ги е замал некви, да не ги мачка. Това вече не е от незнание. Ти знаеш, друго е ако някой атеист го направи, това го прави от незнание. Но ти знаеш, те водиш се Святия Дух, дават ти се точни видения. Ами Марко, такива видения ти се даваха. И не си ти първата. Икони и свалено ли си? Икони. Не. Не съм. Еми ще се молим за тебе, Господ да се смили на теб. Обаче взимай мерки да се храниш. Тия книги ги... Ето, искахме да ги... Ето и брат Жорго, и един, че искаше и ти. Ето и той искаше да им намери место некъде там. Да се плаща на минимална цена. И да, стая очисти, дай, пусти там едно семейство, някои студенти, да имаш някакъв доход. Аз като бех без работа, пуснах две семейства, плащаха ми по 30 лева на стая по едно време, ама 60 лева преживявах с 60 лева. Ти оставила се така на произвола на съдбата, ами няма, трябва нещо да правиш. Ако си съгласна, пак ще говоря с Димчо да вземе тези книги да ги изсърлим и там на вторични новини, да се даде, да вземеш някой лев от тек. И за какво ти са дом? За какво ти е това? Като знаеш, че пише вътре атеизъм и безбожие. За нея виждаме една работеща перони. Трябва да се изпереш душата и духа ти, да се изпере това, което изповядва. Сега Бог да те благослови, че го изповядваш. Ама молите на Бога сега. Аз помня, че ние се молихме за майките и майките имаше тумор в главата ли? Какво беше? Не, да. Какво беше? Не беше, рак беше. Да, не беше. Рак беше. И си премина. Некои хора получават изцелението. Аз съм свидетел на Пенка от Ямбол, имаше тумор в главата, рак, ръцейки. Бог е изцели от една молитва. Обаче тя не се колебаеше, тя вярваше, като майка ти, нали, колебаеше се между окултистите, там нещо, някакви египетски или какво беше. Астрология. Астрология. Не, но може астрология. Не, тя изхвърли тия неща, изхвърли. И ние не знаем защо, защото тя повярва, идваше на църква, молихме се и Господ е решил, прибира си я, за да не залети на нека. Добре, хора там парче. За брат Христо. Виждам го, че яди едно осле, обаче в гръб го виждам. Той като... Трябва да се смирява, как го да много много ви казва тук. За петия чувам молитвата Отче наш. Поне това да научи да го казва. Знае, ама не го казва. Ама не го казва.
А тези думи, които ти ги казва за онези, които са се върнали, познавайки Бога, са се върнали назад за онази сестра, аз цитирам по памет, ама няма шанс за тези, които са познали Бога и са се, и са се върнали обратно, за тях вече няма принос за грях. Римляните, докато втори път разпадат Христос. Е, да. Докато втори път. Тая дума докато спира да разпадат Христос, връща се. Това е една причета за блудния сън, свисти се, опомни се и се върна. Ама те продължават да си живеят в греха и се пазарят с Бога. И верно е, че апостол Петър казва за такива, по-добре беше да не беха познали пътя на истина. По-добре беше, по-малко наказали щеха да получат, отколко след като го познаха, похулиха Божия си. За подходящия президент Господ Исус Христос. Е, Него го избираме. И който вярва в Него. Израел ще бъде възстановен както си беше, но в усилно време. Българите в чужбина на една зелена морава, пъстри цветя, много цветя, различни цветове. Ще благоухая там в чужбина. Ще благоуспява. За Бойко от Южна България да чете Библията. Тя иска специално ръководство, която да издаде. Вали, търкова. Аз си спомних, че като говоря за тея, има и друг начин да съдържим пред Бога. Говоря с една жена, вече съм издавал това пред повече от 10 години. И тя каза, че вярва, че това и дадох един куп книги. Една твоя за изцеление, един нов завет и дадох. Дадох и мисля, че беше благословение и проклятие на брат Дерек Принс. Това става някъде десета и пролетта, там къщата, където живеехме, има огнище. Нали на тия книги полуизгнили там до огнището. Аз донесох, някои суши ги донесох от, в църквата и се покаяха, но въпросът е Господ да покаже милост и за тогава и да ни даде мъдрост, да не раздаваме Словото Божие и да не го давам, преди да съм сигурен, че няма да го изхвърлят, както беше го изхвърлят тази жена. Ами не можем да бъдем сигурни, има този начин, по който този брат Сето Йогата казваше, искаш ли там Евангелие да го прочетеш? Искам. Прочети го и ми го върни. И като го прочете, след един-два месеца той ми носи Евангелието и казва, прочетох Евангелието, харес, да, подарявам. А не раздаваме така. И после ги намираме в кофите за Бог. Но има и такива случаи. Една сестра намерила в кофата за Бог и се рели, че вяра Бога, прочела е, вижда адреса, намери ли, повярва и така. Малко въздух. Малко въздух, да, бе. Да, ами добре, да привършваме, да се изправиме. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, с църквата му в град София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин.